Здравейте, скъпи зрители! Вие отново сте с Семейно време с мен, Мама Йоко, втори сезон. Вижте какво сме ви подготвили за днес. В днешния епизод ще видите въпроси в парка, болнична помощ, подкрепа преди и по време на раждането, разговор с Мирослава Филипова, наука за здраве, пътят на онкоболните деца след поставянето на диагноза, интервю с професор доктор Искър Христозова, мама и татко питат, а журналистът Петя Петкова-Пенчева отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на Мама Йоко. При мен в студиото вече е Мирослава Филипова, която е майка на две деца, дула, обучител в подготовка за раждане и консултант по ергономично бебеносене. Сертифицирана е от European Perinatal School и Donna International, член на Асоциация на българските дули, обучител за подготовка за раждане към European Network of Childbirth Association и консултант по кърмене към Национална асоциация подкрепа за кърмене. Много неща. Ти си фотограф, но после ще си кажем и за това. Здравей, Мира, как си? Здравей, Йоко. Добре, благодаря. Много се радвам да си днес при мен. Ще си говорим за дулите. Ти си моята прекрасна дула, без която не раждам, и стига по темата. Разкажи ни какво е дула. Дула е професионален придружител по време на раждане, като ние сме обучени в това да придружаваме жените още по време на бременността, правим срещи, подготвяме се за раждането, отговаряме на техни въпроси, които са към нашите компетенции, не от медицински характер, и осигуряваме емоционален комфорт по време на раждане, както и могат да се изпробват мерки за облекчаване на усещанията. Обичайно жените, които са изпитали такава подкрепа, така по-удовлетворяващо казват, че са преживяли този период по време на посрещане на детето си. Определено, да. Ти имаш две деца. Раждала ли си с дула? Да. Да. Аз също като теб не смятам, че трябва да се лишавам от това, бъдайки дула. Аз не мога да бъда дула на себе си, да. Но абсолютно смятам, че е необходимост. А как реши да станеш дула? Кога разбра за това нещо и въобще? Да. Имах дула на първото си раждане, което някак си не премина точно така, както аз си го бях представила като една картинка в главата си. И поради това, че имах тази подкрепа от моята дула, всъщност, независимо от обстоятелствата, които се променяха, за мен това остана едно много удовлетворяващо преживяване. И вдъхновиме моята дула, така че аз също да се обуча, и с Baby Sling преминах обучението за дули и станах също дула. Колко време се учи? Има различни организации, но на тази, която е най-призната, около 2 години ти трябват, за да се сертифицираш към нея. Да, то си е истинско учение. Всъщност, теоретичното обучение може да бъде по-кратко, но след това има изисквания, които се преминават, като по време на раждане, като материали, с които, да, информация, която да се събере, така че да можеш да бъдеш подкрепа на жените. Има асоциация на дулите в България, да, от която ти си част. Разкажи ми малко за нея. Колко жени сте и въобще какви са изискванията да бъдеш в тази асоциация? Има асоциация на българските дули от вече над 10 години, може би 15 дори. Там сме около 15 дули, в различни градове се намираме, като в различни периоди има малко или повече активни дули в момента в страната. Изискванията за това са да са преминали практическо обучение към признати за това организации. Това са чужди организации, които ни сертифицират, но държим да има етичен кодекс и ясна рамка какво точно прави дулата, тъй като това остава малко едно неясно понятие като дума, какво значи дула. Така че в асоциацията е много ясно така дефинирано какво прави, какво не прави, къде не се намесва, че това не е медицинско лице. Така че всеки, който е преминал това практическо обучение и спазва този кодекс за начин на работа, може да стане член на асоциация. А има ли дули, които не са в тази асоциация? Може да има
дори на свободна практика, да кажем. То да. Ние реално всички сме на свободна всички, практика, да. Просто зависи да може да има, не е задължително да бъдеш дула към асоциацията, за да практикуваш като такава. Просто асоциацията дава ясната рамка, което за нас е важно, за да може в болниците да ни приемат като така ясно дефинирана роля на дулата. Това е ролята на асоциацията, да гарантира спазването на тази рамка. На тези правила, да.